Общинско радио Велико Търново. Радиото във вашия дом. Танцовално междучасие въведоха в основно училище Бачо Киро. "Ела, танцувай с мен" се осъществява по идея на възпитателката Ана Лалева. За своята инициатива младата преподавателка разказа: Винаги съм смятала, че музиката, усмивките и танците са уникално средство, обединяващо хората, независимо от възрастта им. Усмивките на децата са искрени и те ги раздават щедро на всички. Обожават да пеят и танцуват и аз исках да осигуря тази емоция да се случва в училище. Тогава дойде въпроса кога може да се случи това и намерих отговора. Това е времето в голямото междучасие, в което всички деца излизат на двора и търсят начин да отпочинат и да се позабавляват със съучениците си. Споделих идеята за танцовалното междучасие с нашия директор господин Владимир Николов и получих подкрепата му. След това дойде и самото осъществяване. Започнахме на 26 март. Беше първия път, в който направихме нашето танцовално междучасие и го нарекохме "Ела, танцувай с мен". В рамките на 10 минути по училищната уредба звучат 3 песни. Първата е времето, в което децата да се предвижат от класните стаи на двора, където се осъществява самото мероприятие. А втората песен всеки ден е различна и е на език, който се изучава в училище. Върху нея танцуваме популярен танц или хореография, която аз измислям и е лесна за децата. И нашето музикално междучасие завършва по най-българския начин, чрез популярно хоро. Всеки ден децата ме изненадат много приятно, като излизат веднага след биенето на звънеца и изпяват песента на Революция Z "Аз искам". Така стартираме всяко голямо междучасие и преминаваме към танците, в които децата са много инициативни и ентусиазирани. Краят на нашето танцовално междучасие е с българско хоро, което формира колективен дух и връща във всички нас, деца и учители, към изконните български традиции. Най-голямата награда и показател за отношението на децата към идеята "Ела, танцувай с мен" са техните усмивки и желанието им междучасието да не свършва. Лесно ли беше в началото? Деца от кои класове повече предпочетоха формата или не може да се определи? Стартирахме в първа смяна междучасието. Това е времето, в което големите ученици 5-7 клас са на училище и в същото време работят полуинтернатните групи в училище Бачо Киро. Тоест имахме възрастова група 1, 4, 5 и 7 клас. Определено по-инициативните са малките деца, които нямат тези задръжки, дали това е готино, дали на другите сега ще ми се види смешно, аз като танцувам тук с тая госпожа отпред. Така че малките в момента са по-инициативни, големите се престрашават вече на хорото да се хванат, защото е нещо познато и утвърдено българско. А вашите колеги участват ли? Да. Много съм щастлива, че колегите ми се включват в танците. Това помага и на самите деца да се чувстват по-голяма част от това танцовално междучасие, което сме измислили за тях. А това дългосрочен проект ли ще бъде, ще продължи ли през следващите учебни години и как ще се развива? Планираме да продължава. Всичко зависи от желанието на децата. Танците, които съм предвидила да се включват, са всеки ден различни, точно заради това да не им омръзва да е едно и също. Да бъдат различни танци на различни песни. Езика ще бъде различен, самото темпо ще бъде различно. И идеята ми е в началото, ако този проект е да бъде воден от мен като учител, то в последствие да бъде от децата за децата. Те да станат аниматори, които да показват. Имам по програма "Успех" 2 танцовални клуба и там си подготвям деца, които да бъдат водещи на междучасието по-нататък. Бихте ли се представили да разкажете за себе си? Защо избрахте педагогическата професия? По-скоро тя избра мен. Не съм имала намерение да ставам учител, но в живота става така, че всеки си, ако сам не знае какво е заниманието за него, то става от само себе си и заради това
Аз нямах желание да бъда учителка, но приехаме това в университета. С голямо желание започнах да го уча. Преподавателите ни в Великотърновския университет бяха достатъчно мотивиращи хора, които да не запалят по тази професия. И така станах учител. Да, в Великотърновския университет съм завършила начална педагогика и английски. После също тук магистратура, която ми дава правоспособност за аниматор. Извън училищно и университетско образование се занимавам с народни танци от 22 години вече. Имам група за възрастни, които изучават народни танци в един спортен център, който беше наскоро открит. Крис Уелнес Боди се казва. Там се занимаваме с народни танци и е страшно приятно и емоционално на всяка репетиция. С дечицата се занимавам по програма Успех с народни танци. Имам 2 клуба към училище. Едните деца са 2-ти клас, другите са 4-ти клас. Общинско радио Велико Търново. Радиото във вашия дом.